Има микрофон включен. Дами и господа, сега идва една изключително важна изненада. Само не знам кой разводите ще ни плати. Кое? Къде се развеждаме от жените, кой ще ни плати? Да, стави. По взаимно съгласие не е толкова скъпо, така. Добре. Саша. Тодоре. Да. Искам да призовем нашия талисман Фолк императора! Милко! Милко, много ти благодаря, че и ти ме подкрепяш и искам да видиш колко са пораснали всъщност твоите пиленца. Така. Много перца имам долу. Перца, гледай какво стана. Вече се сменят пирошината, нали така? Направо ще останат като скумане ще след това. Я от жена ми, я от не така. Ама виж, Ники, това е парадокса на живота. Един ден се целуваш с мъж, другия ден си заобиколен от страхотно красиви жени. Виж какво каза така. Имаме нови 1000 лева. Имаме нови 1000 лева. Имаме нови 1000 лева. Как ще реагирате? Как ще реагираме? Нови 1000 лева имам. Ники, знаеш колко каза Ицо с нощите? Днеска, впрочем. Вика, като мислих, в 2001 година ти си направил пиленце на Батко. Втория куплет. Не е лесно да си мъж. В този свят на шири длъжни. Хич не е лесно. Това съм го предвидил преди 9 години. За какво става въпрос? Единственото, което със сигурност е лесно да наберете, номер 17428. Тази вечер помагате преди всичко на децата. Благодарим ви наистина за това, че се забавлявате. Почваме ли с това култово парче? Да. Готиното. После да си кажа апела към България, така ли? Апела след песента, разбира се. Окей, автор. Екшън! Айде, фолк императоре! Искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария Терген, всяка вечер гарем. Искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария Терген, всяка вечер гарем. Я елате, пиленца, при Батко, да ми пейте сладко, сладко. Батко е тука. 3000 SMS-и ти прати и раз, два, 3000 GSM-и, SMS-и. Я елати ми припати. Я елати ми припати. Бат Милко, пак е на старта. А как се целуваш е само с хазарта. Не е лесно да си мъж, този свят на шири лъж, но пък стане ли град? Какво точно? Качваме ги на луната. Не е лесно да си мъж, този свят на шири лъж, но пък стане ли град? Банко, качваме ги на луната. Я елате, пиленца, при Батко, да ми пейте сладко, сладко. Дами и господа, 17428. Най-красивите жени от българските видеоклипове. Мале, те са мои. 17428. Сега е ваш ред. На всеки 1000 лева по една трека. Я елате ми припати. Я елате ми припати. Устата стария Терген, няма никакъв проблем.
виждам. Всички пички са в кафеза И няма да не сте. могат да излезат. Остата стария дерген. Взимаме ги в Няма къщата. никакъв проблем. Взимаме Всички си ги у пички нас. са в кафеза и не могат да излезат. Вие. Тя елате пиленца при батко. Ева! О май гад! Бате Милко, ти си мъж. Бате Милко, дръж. Стойте, няма да слизате, няма да слизате. Никой не си тръгва. Никой не си тръгва. Ей, включете микрофона на Бате Милко. На Бате Милко микрофона веднага. Добре, така. добре, трябваше да има бърза помощ. Имаме още 1000 лева. Бърза помощ ли? Още 1000 лева. Имаме още 1000 лева и от миналите 1000 лева си спомням, че нищо не свалихте. Сваляйте. Може ли? Сваляйте. Не ти. Ти не. Ти с нощи. Митница, зум! Лай! Зум за Значи тебе. ние имаме едно предложение с Сашата и Тошата. Сваляйте. Апел към България, Ники, не може ли? Към България. Дами напред. Искам да покажете могъществото на поп-фолк, скъпи приятели от България. Могъществото на поп-фолка. Гласувайте за моя приятел Остата и за неговите пиленца, да, и за неговите приятели. Гласувайте! Сега, Ники, Да. ние си ги взимаме в къщата, те момичета, не знам дали знаеш. Взимайте ги. Биг Брадър дали ще ни разреши? Ще ви разреши. Добре ще ги. И лютилица на Милко също. Първо кастинг ще направим. Така, Искаме и ние. Първо искам момичета в къщата веднага да дойдат, нали? Това е явно. Закарайте камерите. Пак казвам, това не е съревнование, като гласувате, дарявате за децата на гласувате за... Точно така. До нас. Има 1000 причини Остата да остане. И така, остават ви още няколко минути. Имаме ли още? няколко минути ще ги използваме. излязохте от времето. Трябва да ви кажа нещо съвсем сериозно. Дори и така да стане, че аз да излезна от къщата тази вечер, радвам се, че успях да намеря... Аз тази вечер не мога да излея. Как ще се прибера в режина си, Ники? Хотел осигурявате ли? Да. Няма значение, така. Да. 17 428, помогнете, моля ви се, така. И отдолу? 900. Милко, понеже не може да чете. Крайна сметка, в къщата всички станахме страхотни приятели. И затова искам... И те първо ще сближаваме. Дами и господа! Как ви казва това в футбола, бе? Не може Гол! аз да съм тук и най-близкият ми човек да не ме подкрепи. Защото това е най-добрата ми приятелка, вашата любимка София.